Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Като конфликт на интереси, конфликтът ми е с така предложената от господин Колев като лекар, защото съм доктор по хуманна медицина. Имам нещо... Дебатът е важен. Съгласен с господин Марешки, дебатът е важен, но мисля, че не е точно времето, точно по време на извънредно положение той да се получава. В край на краища, в сферата на здравеопазване, в професията, в процесът на лечение на един пациент, има едно основно правило. Лекарят изписва рецепт. Той носи фамилията си и оттам отговорността си върху тази рецепта. Оттам нататък тази рецепта, искам да подчертая, тя няма пожелателен характер към колегите в аптеката, тя има задължителен характер. Това е основно правило в нашата професия и се надявам това да бъде така. А какво се прилага сега в момента? Дали това не е в интерес на големите търговски вериги от аптеки, които да напълнят с генерици за сметка на малките единични аптеки, оставям на вас да прецените. Благодаря ви. Аз се радвам, че вносителите на новия параграф 15а, разбирам, че има проблем с номерацията, но вие го прочетахте като 15, да, приехте нашето предложение, за което ние пледирахме, още когато приемахме закона за мерките и действията за извънредното положение. Още повече, че колегите от Лекарския съюз и Българския зъболекарски съюз са подписали съответните анекси още по обед и чакат това наши действия, за да ги направим нормативно, вече е решен този проблем. По този начин тези, които работят с каста, получават едно частично възмездие за труда, който полагат. Не така стои обаче с тези 20% от българските медици, основно в извънболничната помощ, които не работят с Националната здравноосигурителна каса. За тях явно ще трябва да търсим вариант по пътя на малките и средните предприятия, но това е нещо, което ще направим днес. Благодаря ви. Благодаря. Уважаеми господин Йорданов, реплики има ли тук? Изказвания. Госпожо, заповядайте. Уважаеми колеги, дойде момента да насоча вашето внимание към предложенията на БСП, Корнелия Нинова и група народни представители за създаване на нов параграф 7а с текстове нови член 22, 23, 24 и 5. Тъй като групите граждани, визирани в тези текстове, останаха извън обсега на вашия поглед. А това са група от хора, които са поставени в обективна невъзможност да работят или да осъществяват дейността си, тъй като се намираме в ситуация на извънредно положение. И държа да отбележа, че тези граждани са редовни данъкоплатци. В момента те се намират като в рискова група, тъй като... Говорим за това. Отново повтарям, не могат да осъществяват дейността си, а имат разходи във връзка с нея, например найми и други такива. Това са визираните в член 22, наети по трудов договор лица до 13 март тази година в частният бизнес. Визираните в член 23 самоосигуряващи се лица, добре, за които предлагаме да бъдат субсидирани месечно с минималната работна заплата и с дължимите осигурителни вноски в Националния осигурителен институт. Другата категория са търговци, които не могат да работят, да бъдат освободени от плащане местен данък битови отпадъци, както и от плащането на ползване на тротуари, площади и други такива. И последната категория, която визираме, това са също търговци, които бракуват хранителни продукти и трябва да връщат ДДС, да бъдат освободени от връщането на ДДС в рамките на 2000 лева месечно. Смятам, че мерките са наложителни и когато говорим да подкрепяме бизнеса, нека подкрепим и дребният бизнес, и работещите в него, и самоосигуряващите се лица, които са гръбнакът на държавата. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги народни представители, аз ще се изкажа и ще защитя нашето предложение, само единствено него, като предварително декларирам, че имам конфликт на интереси, тъй като
Не съм прекъснал адвокатската си практика и съм самоосигуряващ се. Цяла Европа говори, колеги, за социално равенство. Не говоря само за БСП, а за цяла Европа, целия Европейски съюз. Но странно защо ние в нашето законодателство сме изпуснали една цяла група. Преди малко сутринта, то вече не е малко, но сутринта министър Горанов заяви, че самоосигуряващи се в България са някъде около 800 000 човека. И малко така, доста колеги се нахвърлиха върху адвокати, архитекти, музиканти, хора на изкуството, незаслужено при това. Смея да твърдя, че от тези 800 хиляди всички тези, които изброихме до момента, са една малка част в болшинството си. Това са хора на труда, които изкарват насъщния си, работейки с деца или с някакви други хора, или по някаква друга причина в момента и се чувстват затруднени да се изкарват препитанието. Казвам го този пример, защото съм разговарял с треньор по плуване, с треньор, който има футболна школа, с фризьорка, с учител, който дава уроци по математика по занятие. Той няма трудов договор, той се занимава само единствено с частни уроци по математика. Така че е редно да помислим и за тази част от хората и да имаме еднакъв подход при законотворчеството и да дадем възможност и на тези хора да участват в процеса на разпределение на благата, защото принципа на солидарност не включва само единствено солидарност при поемане на негативите. Аз мисля, че солидарността трябва да бъде и при разпределение на активите. Още повече, че по този начин ще избягваме и дискриминацията между видовите работници. Предвид това, бих искал конкретно да ви кажа да подкрепите член 23, още повече всички тези хора, те не са обикновени работници, а по-скоро са роби на своя бизнес, който са подхванали и с крайни усилия поддържат в настоящия труден момент. Следващия член, който също така държа да подкрепите, е лицата, чиято търговска дейност е спряна в резултат на въведените противоепидемични мерки, не дължат местни такси за битови отпадъци и за ползване на тротуари, площади и улични платна. Колеги, в част от общинските съвети в страната вече се проведоха заседания. Някои от общинските съвети, включително ще дам тук и мога да кажа Бургас, решиха, че трябва да отменят плащането на тротуарно право, включително и на такова на площади и на улична и върху уличните платна, предвид това, че да подпомогнат тези търговци. Мисля обаче, че това не трябва да се оставя само на общинските съвети. Това трябва да се въведе императивно и да бъде задължително за всички общини, защото по този начин ще бъдат подпомогнати само частично някои търговци. И от това най-вече ще се възползват предимно големите търговски вериги. Веднага давам пример, няма да кажа имената, но в област Бургас има така три търговски вериги, които оперират в община Бургас, Созопол, Поморие. Те са освободени от такава такса в Бургас и съответно, чисто пропорционално, ако една трета от заведенията им са в Бургас, на тях една трета от данъка им е приспаднат, да, но в съседното населено място те също оперират. И тогава е по този начин се създава възможност за нелоялна конкуренция между самите търговци и мисля, че и държавата косвено подпомага големите търговски вериги. А истината е, че ние се опитваме да подпомогнем малките, средните търговци и въобще всеки един, който се бори за хляба си. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Байчев.